Здравейте, аз съм SharoHexy и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще цъкаме един доста стар мод. А защо стар? Защото днес, точно днес, преди 9 години качих първото си видео. И това ще бъде нещо като ретро епизод. Да си припомним един мод, който преди така доста цъкахме. Можете ли да си представите, минаха цели 9 години от първото ми видео. Предполагам дори има хора от гледащите, които тогава не са били родени. Предполагам и доста хора вече са спряли да гледат, защото наистина мина доста време. Интересите към игрите на някои хора се губят и така. Но все пак аз искам да благодаря на абсолютно всички, дори на тези, които вече не ме гледат, за това, че през цялото време, или през повечето, или дори само в началото да са били по някакъв начин до мен. Така че адски много благодарен съм на абсолютно всеки, който е бил в момента и ще продължава да бъде до мен. А вие ако желаете още епизоди на GTA 5 или на каквото и да било за в бъдеще, не забравяйте да счупите лайк бутона, да се абонирате за канала, ако сте нови, и искам да наспамите тежко сърца в коментарите. А сега ви пожелавам приятно гледане! Чекай, за кост... Че сега качихме се и слезнахме. За кво? Пречиш. Ай, тръгвай. Леле, за една бройка шаг. Оранжевия, оранжевия! Другия оранжев! Оранжев! Премачиха ме малко. Да, видях, ангеле. Ама жив съм. Оранжевия! Тия са двама вътре, двама са, двама са! Как са двама? Бой бе! Двама сме! Бой бе! Умират! Браво! Оцелен! Идват! Оцелен! Два пъти или три пъти оцелен, Живко! Лилавя! Живко умря! Не! Това не го оцели. Горе бе, пазете си! Бе, горе! А, един от нашите замина. А, останахме много малко, by the way. Да, останахме трима или четирима. Оцелен? Може би? Ле, то се качи отгоре на сградата, ме, мате! Къде, бе? Е, тук отгоре! А, добре, падна. Бийте го, бе! Той май го гръмнах. Не го оцелих. О, има човек със самолет, внимайте! Да... Къде? Идва. Пътува. Заминаваш да ядеш, да ти е сладко. Оранжевия! Оранжевия, горе! Бием го, оранжевия! Убих го. Айде, чао. Спасих го някой. Ангел. Оцелен! О, леле! Саудитска Арабия! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Къде? Васили, куд става, мен? Самолета, бай, давай. Ела, самолета идва. Малицата ти! Що не кажа, че е долу? Ай, долу. Бийте го. Ало, откъде го взимал този самолет, бе? Е, има. А, значи аз искам хеликоптер. Няма хеликоптер. Е, значи самолет. Самолета обръща. Синя, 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 синя! Къде е тоя? Пичове, ще умреме тука много брутално. Аре, бей го, бе, се. Ето, за малко да скачи при вас, между другото. Добре, тази игра е напрегната. Мелката пише, ангеле, умри. Добре. Той умря, май. Па, ти лагера, мате! Тоя пич, моля ли да изкрекне сам или трябва да забери скрекне? Убий го, ангеле, моля ти се. Сега ще го помпя. Той не може да ни тръбва излезе, брат. Тоя се гръмна! Олигофрен! Еми тя мелката, брат, кога ти кажа, накрая... Да, предполага ти кажа стане, да? А, как не умря, бе! Четири пъти го оцелих! Ара, бе, шало хекс. А, лошо. Дай, дай, е за малко. Добре, че прелетяха. Какво да предполагам, бе? Ти адекватна ли си?
Да, кац надолу. Звъни ти телефона. А, той слезе. Джиджи. Мачкай! Мачкай, Гришо. Удри! Гери, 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 8 убийства. Майко! Майко! Сол! Ти си бил само за полицая, бе. Нали? Да, бе. Спечели ли е слабак? One man army, спечели, разбира се. Бе, сега ние ще ви трепим. Ева ти пиленце, приебатко. Май, някой ме прекина, май. А не, жив съм, жив съм, жив мале, съм. Умирам, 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 умирам. Умрях. То пич го забих във въздуха. Шорт, чакай. Ангеле, ти ли беше? Дали ми се умира са, е въпроса. Ангеле, как можа, бе? Леле, ще умра. О, много лест. Аз съм на съвсем малко. А, останаха само двама. Всичките, бе, бе. Еми... След това ти ли си, бе? О, да. Абе, ти! Пах ти октопода мръсен. Изненада! Та, аз ги убих горе, горе-долу всичките, брат, без въобще да ме видят. Интересно. Добре, аз отивам на една по-предпазлива позиция. Кай бе, че да препишем. Пуснах първия изстрел и втория пропуснах. Добре, долу има един. Пен съм ти. Ама. Бой по него. Шортяра да го целиш! Шортяра да го целиш! Бегайте! Мале, на косъм. Бягай! Не! Добре, оживях. Не си оцелял. Оцеля... Не, не можах. Мале, как се разминах ти обаче. Точно мене ли? Ето. Добре. Ангел, човекът, който ще го спечели сам. Много ясно, че го спечеля сам, бе. Чат, вярвате ли му? Вярвате ли му на тоя? Гледайте го къде стреля. Аре, умря. Лили! Назад! Назад! Умри! Убийте го! Умри, бе! Умри, бе! Умрях, бе! Айде! Е, сам рем пак. Гледай само етап. Да, сега ще умрете, бе. Задължително. Айде. А, проблем. Давай. Наведнъж. Айде. Дайте. Инвазия! Ай, тук идват! Майкъл, нацелен! Най-ме нацелиха един път. Ох, еми... А! Не ми стигна скорост. Моля. Hello! Ангел, Hello! Пак се качи горе. Оле. Не? Тръгвам, брачото. Падам. Едно! Две, три, леле! Леле! Как сте живи, бе? Презареждах ли? Не ти ги засича. Това се точно като презареждах ли? Майко, гледай само какво стана тука зад мене! Ти направи ги помета като метла. Сол, сол! Точно като презареждах, човек. Как се бяхте наредили всички толкова сладко, просто... Нали? Остана само един. Не ми даре всички килове, но важно е, че даже и лев на някой. Отказах го. Здравей! Шорти, надей! Здравей! Той се самоби. Тъмън идвах при него, човек, тъмън. Ка. Един тръгва за самолета. Браво, един момент. Един тръгва за самолета. Мале, мале, то зеления, какво го направихте, бе? Зеления. Аз го уцелих. И аз го убих!
Мали! Във въздуха! Ангел мря! Е, добре, някой моляш, защо трябваше някой да ме бута, брат? Долу! А, моля? Горе, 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 горе! Падна. Горе! Целен! Този го върнах откъдето си трябва. А, един самолет между другото, очаквайте. Ари, аз искам самолет, къде си? Бързах. Не го оцелих пак. Нищо. Самолетът е много хубаво, да знаете. Разпръснете се. Лелей! Ако мога да го взема самолета, ще е окей. То няма повече самолети, май. Това е само един. То помоля кара самолет, бе. Отгоре, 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 отгоре! Добре, взривихте го. Оцелен! Върна, долу! Долу, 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 долу! Чорти! Благодаря, благодаря, че ме спаси! Благодаря, че ме спаси! Горе, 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 горе! Двама! Моя, ако се дръпни малко... Много са! Умрях! Май паднах върху ангел! О, не, краш да би играт. Сега ни обръщат. Ме ми краш на играта. Чакай, спечелихме ли? Остана? Краш на ми играта. То май на всички, краш нещо стана. Краш на GTA, брат. Останах сам! Лузър! Чакай, загубих пък, ми показва, че сме спечелили от залога. Как става това? А, то всички лефнаха! Останах сам! А, краш на... Краш на играта. Краш на играта, брат. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така и искате още неща, които скоро не сме правили, а сме ги играли в миналото, може да напишете долу в коментарите, разбира се, ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона и ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!